Родители, педагози и ръководители на клубове и кръжоци участваха в церемонията по връчване на стипендии на ученици от Монтана, които са спечелили награди в състезания и конкурси през миналата година. Четирима са отличените с годишни стипендии по 1500 лева в областите изкуство и спорт. Еднократни стипендии по 500 лева получиха 9 ученици с успехи в областите наука и технологии, изкуство и спорт. Сияна е само на 7 години, но вече има награди от национални конкурси по пиано. Благодарение на моята госпожа. Тя ми помогна да спечеля всичките тези награди. Спечелих няколко грамоти от областните състезания в Монтана по различните науки, история, примерно математика. От различни състезания, Черноризец Храбър, Софийска олимпиада и други състезания, първи и втори места главно. Аз се явих на състезание по информационни технологии в област видеоклип, като да, това е място, на което взех първо място. Като цяло интересите ми са в тази област. Видеоклипът беше в сюжет за COVID-19, не особено приятна тема, но мисля, че се справих добре предвид и класирането и така нататък. Стипендиантите на община Монтана се определят по специална наредба, а стипендиите се връчват всяка година в началото на месец ноември, като средствата осигурява Министерството на образованието и науката.